Атанас Запрянов заяви, че хибридните атаки, на които е подложена България, имат за цел да изопачат разбирането за нашата помощ за Украйна и да компрометират решенията на публичните институции. Хибридните атаки, те са свързани преди всичко с изкривяване същността на нашата помощ за Украйна, решенията на нашия парламент по отношение помощта на Украйна. Подчертавам отново, помощта за Украйна се базира на международното право и тя не е намеса в тази война по никакъв начин. Тази хибридна опорка, че видите ли, ние помагаме на Украйна, че ще изпращаме войски в Украйна, повлиява много и на кандидатите за военна служба. Това е, нали, нашето заключение, че използвайки тази риторика, фалшива риторика, се влияе по някакъв начин на изграждането на нашите въоръжени сили. Ние нямаме никакви намерения да изпращаме войски в Украйна, защото нашия парламент не е вземал такива решения. Никой не може да изпрати войски извън територията на страната, без да има парламентарно решение. Адмирал Евтимов отбеляза, че заедно с съюзниците подобряваме наблюдението и разузнаването в Черно море, а обмяната на информация е важен елемент от операциите за подобряване на сигурността в региона. По отношение на НАТО и това, което работихме в военните органи, е да се засили разузнаването, наблюдението на Черноморския регион. Това не се случва с развръщане на кораби, случва се с други средства. Ние разчитаме на тия съюзни способности и обменяме информация, за да знаем всеки един момент какво се случва в Черноморе. Миналата година, юли месец, в обширна част от нашата икономическа зона бяха обявени зони опасни за корабоплаване. По този начин цивилният трафик трябва да се съобразява с тия зони и ако трафика влезе в тия зони, съгласно международното право, те влизат на собствен риск. Това доведе до увеличение на някои такси, застраховки, оказа влияние върху морския бизнес и създаде една предпоставка на несигурност. Адмирал Евтимов обясни също, че България била първата страна, реагирала на заплахите и рисковете в Черно море и от началото на тази година Русия е намалила своята активност в него.